добра се намира репутация. Собствениците на частната клиника, семейство Мазнейкови, не пожелаха да разговарят с протестиращите, които искат болницата да бъде затворена. Жена на 26 години се отива месец след като ражда първото си дете. Не успяла дори да го превърне. Името ѝ е Запряна. Скандалът за нейната смърт тръгва по вестниците, а съпругът се обикаля клиниките, търсейки истината. Как е издаден лиценза за многопрофилна болница, след като не могат да установят какъв е проблемът при съпругата ми, при всички пациенти? Защо многопрофилна болница превежда пациентите и родилите се деца в други болници? Мистериозните обстоятелства, при които Запряна умира, будят съмнение в мъжа и че причината е лекарска грешка. Това на документите, които са разписани не знам от кой, не е подписа на съпругата ли, това на 100% го твърда. Съпругът на Запряна, заедно с близки на другите и родилки и едно момче, починали вследствие на сепсис, се събраха днес на протест пред клиниката на доктор Мазнейкова. Защо никой не е излязъл да ни каже, защо моята майка почина? Нито една смърт няма окончателна експертиза. Говорили сме с лекарите и те са ми казвали лично на мене, че няма никаква опасност за майка ми, че единствената опасност е за детето. В 12:40 е направена операцията и тя казва, там всичко е перфектно. Към 4 следобед зуба почва да сервира. Обаче Мазнейкова няма. Започва втора операция. И го оперират на 15 или 16 юни. В петък почва да му става лошо, почва да повръща, но няма кой, няма доктора го няма, за да го прегледа, доктор Мазнейков го няма, не го превеждат в Пирогов, в неделя сутринта. В открито писмо до медиите доктор Мазнейкова категорично заявява, че Запряна не е починала в сепсис и че ще съди Христо Коледаров за клевета. Мога да спра да заведе дело. Нека да заведе. Хората изразиха готовност от тук нататък да не оставят нещата да заглъснат на принципа на старата българска поговорка всяко чудо за теризма. Искаме да постигнем да чуе цяла България, и не само България, да чуе да се става просто. Тук е лъскаво, тук е хубаво и брат ми много се радваше. Обади ми по телефона, много е хубаво, брат, тук е супер, тук е много лъскаво, но какво стана? Какво стана? Просто ми го караха по гората в ковчег. А беше по-голям от мен, за да беше мъж. Новините